хора, днес ще започнем епизоди от Clash of Clans и Clash Royale, тези две игри. И първо ще започнем с Clash of Clans. Така. Това е епизод само за да видите как се справим в играта. По-нататък ще измисляме много по-добри епизоди. Така, това е моят... мини. Това е моят... Това е моят на Clash Royale. Това беше само за да видите как се правим. Както виждате, нямаме елексир за да си тръгнем армия. Аз съм включил Барбариана, Арчера, Гоблина, Гиганта, Лоубрейкъра, Балона и Магиосника също така. Имаме един спел. Нямам достатъчно за да ги тренирам. Както виждате, Гигантът, Барбариана, Арчера и Гоблина са на 3 левел, другите са на 2, но както виждате, моят Лоубрейкър сега прилитва на 3 и след платена ще е готов. Това ще е днешното видео. То беше само за да ви покажа как изглежда моя вилидж в Clash of Clans. И това.